И така, уважаеми зрители, Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили на вашите зрители, на вас. Изпращаме тази година. Искам обаче да направим един поглед към следващата година по отношение на прогнозата на цените и храните. На фона на войната в Украина, конфликта в Близкия изток, тази несигурност в Червено море, която наблюдаваме. Преди това обаче, ако трябва да кажем как приключва годината с оглед цените и инфлацията, какво ви прави на вас впечатление с данните, с които вие работите, разбира се? Значи годината приключва точно коренно противоположно на начина, по който приключи 22-та година. Тогава имахме абсолютна несигурност, непредвидима ситуация, трудна за планиране, така доста застраховка, доста напрежение в сблъсъка между търсене и предлагане. Сега е точно обратното. Силно изразена края на миналата година тенденция възходяща към нарастване на цените и най-вече абсолютна неяснота какво ще стане и през месеците януари, феврари, март и така нататък. В момента имаме една много спокойна среда. Пазара започна се уравновесява от юни месец, като към момента абсолютна стабилитет, като последните 20 дни измененията са в рамките. Първо са под процент, второ са нагоре-надолу. Става въпрос за едни такива съвсем малки девиации. То в време, когато имаме усилено пазаруване, когато има натиск от страна на търсенето. Тоест ситуацията се успокоява, но не се пренатяга. Абсолютно спокойна ситуацията и това, което не е само за напрежението, въобще трендовете в момента са даже посока надолу. Слаби, под процентно посока надолу, като перспективата за януари месец при намаляване на натиска на търсенето е да видим абсолютно същата картина. Буквално сега сме на ценови равнища, точно на нивото от миналата година, но тенденцията е посока надолу и перспективата е добра, не е лоша, има предвидими очаквания. Добре, и сега започваме да говорим вече с числата. Имаме подготвени три графики от колегите, които ще започнат да се въртят всеки един момент. Цените на храните пилен, свинско месо, краве, сирене. Първо ще минем през графиките и после ще погледнем към колегата ни Биляна Борисова, която пък ще направи сметката за цената на трапезата за нова година. Какво показват тези графики? Вероятно, те отговарят на това, което ни казахте преди секунди, буквално. Значи, при свинското и при пилешкото месо, ако ние сме източника на въпросната информация... Вие сте, да. Имаме с около 8, между 8 и 10% разлика спрямо нивото на миналата година. При кравето сирене... В позитива на насока, т.е. по-низка цена. Нагоре, посока нагоре, спрямо нивата от миналата година. Това при свинското месо означава 32 стотинки, да го кажа в номинал, да се знае какво. Да, защото като го кажете така е по-разбираемо. Тоест, цялата въртележка се върти между 9 и 10 и 9 и 70. Това е средна цена на едро и това да поясниме, тъй като хората търсят конкретни равнища, следейки магазини, тук става въпрос за средна цена. По отношение на кравето сирене, на кашкавала и на маслото, там имаме по-ниски стойности за сравнение с миналата година, като при кашкавала имаме чак едни 70 стотинки надолу в стотинки, но това е пренебрежимо малко спрямо равнището на цената. Общо взето се развива една цена между 16 и 30 и 17 лева. Според дневните девиации има нагоре, надолу 5-10 стотинки, което е съвсем нормално взаимодействие. При захарта имаме по-ниски нива от миналата година. Яйцата и олиото са на по-ниски нива от миналата година. Олиото най-драстично, естествено, тъй като имаше свръхцена през 22-та година. При плодовете и зеленчуците там е картината много динамична. Имахме много лош климат. Това задържа така едно напрежение в цените. Може би ние не видяхме по-ниски цени през летния период изцяло заради климатични проявления. Лошото е, че към момента това, което се предлага на пазара, също е плод на по-лошата реколта и на сезонни плодове в други държави, като цитрусите. Съответно, и там имаме малко по-високи цени при портокали и мандарин. Лимона пък е на по-ниска цена. Банана е на точно на цената от миналата година. Това не казвам, че стават цените по-ниски. Става въпрос, че има вече стабилизация на цените. Тоест, ние не можем. Няма качване нагоре на цената. Няма качване нагоре, има малко надолу. Не можем да стигнем нивата от началото на 21-та и на 20-та година. Просто кривата се премести в посока нагоре. Това е всичко следствие на повишаване на цените на ресурсите и това, което живяхме между 21-та и средата до май месец на 23-та, наистина бяха едни много стихийни бурни процеси. И всички тия трендове, които видяхме, то неравномерен сблъск между търсене и предлагане, всичко това вече е в историята. И добре, че е така. Господин Иванов, преди да погледнем към Биляна Борисова, искам да изкоментираме една от мерките, които взе държавата, властта в този период от време, с цел да се успокои картината с цените. Достъпно за вас сайт, на който всъщност всеки един от нас може да погледне и да види къде се продават ключови, най-необходими стоки на по-ниска цена.
Значи мярката беше предложена от министъра на економиката и въведена от него като иновативен подход. Идеята е, че тук стана всичко доброволно. Значи няма държавна репресия, по-скоро има доверител между сблъсъка, търсене. Имаше и такива критики, да. Няма тук репресивна мярка, няма. Това е иновативният подход, че стана на база игри на добра воля. Като между сблъсъка, между търсене и предлагане, доверител е държавата. Започна мярка с около 200 обекта, сега са над 450 обекта към момента. С стикер, че се обозначава цената на щанда. Това е най-ниската цена за съответния продукт при добро качество. Това също е много важно да се каже, тъй като не става въпрос за заместващи продукти, става въпрос за продукти, които са с характерното качество за... Ако е ориз, то ще е ориз с базисни качества. Ако ще е олио, то ще е олио с базисни качества, не някакъв заместител или допълваш продукт, при млечните продукти също. Това, което е характерно за мярка, е, че тя добре сработи, показа, че може да има така сложи на тезгяха репутационния риск. Т.е. повиши конкурентоспособността и също време обслужи хората, които са с най-ниски доходи, тъй като ако правилно хората гледат и се информират достатъчно, могат да направят една потребителска кошница, която да може да им покрие бюджета. Това пак казвам, става въпрос за хората с най-ниски доходи, но независимо кой какви доходи има, аз имам един апел към всички потребители. Нека добре се информират, когато пазаруват, нека да правят най-изгодната за тях потребителска кошница, да гледат какво пазаруват, да оценяват обекти, също време да не участват в недобри търговски практики и да информират контролните органи, когато нещо не им харесва. Да, съвсем наскоро министъра на економиката Богдан Богданов представи доклад за кампанията Достъпно за вас. Нека да кажем колко дълго време ще продължи тази кампания обаче. Има планове за разширяване на кампанията през 2024 година. Тя може да включва и продукти от фармацията, което пък казва, че ще подкрепи здравната сигурност на гражданите, цитирам. Ами то става въпрос, ако следваме френския модел, там имаше и памперс, имаше и други неща, услужащи хората пак от такава нужда за подпомагане на млади семейства и така нататък. Има интерес. След тук вече е въпрос на преговорите, като но вече за вас тази кампания към днешна дата е ефективна от гледна точка абсолютно на сблъсъка на търговските обекти? Че най-вече тя развива конкурентната среда. Разбрах. И една добра търговска практика. Сега, това не е панацея, то няма да реши всички проблеми, но е стъпка в правилната посока и най-вече, че е доброволно, че иновативно решение, което дава в бизнеса друг дух. Разбрах тези, че не е репресивна мярка. Не, тя работи в момента, мярката ти работи добре. Добре. Да кажа нещо за обектите. Виждам, за кое да кажете, извинявайте? Обектите, които не са се включили в мярката. Но те могат да се включат, ако те пожелат. Те могат, но те предприеха и други действия. Това засилва конкурентната среда. Това казвам, репутационния риск е на масата. Какво това направиха те? Ми, те предприеха други тяхни си виждания, според тяхните си виждания, но те структурираха също определена гама продукти. Но пак позитивни действия, да, спрямо позитивни, потребителя. Които следва по-низки цени, с по-низки наценки. Спираме до тук с кампанията, тъй като не ни оставя много време. Виждам, че Биляна Борисова вече грее тук отстрани в монитора на студиото. Билянка, разкажи ни сега каква сметка ти ще направиш сега, предполагам, на живо, за това колко ще ни струва трапезата за нова година. Здравей! Здравейте, да, определено остават броени дни, дори часове до нова година, до това какво ще сложим вече домакините, предполагам, че мислят на трапезата на нова година. Ние сме в един магазин, въобще има от всичко, така че от всичко може да сложим и да покажем и да пресметнем колко ще ни струва. Мирослав Марков, собственик на магазина. Тук сме сложили така основното меню за един човек. Правим сметката за 4 членно семейство. Нека да направим разбивката. Всъщност, кое колко ще ни струва? Добър ден, здравейте. Значи, местните заготовки за едно 4 членно семейство, така доста прилична порция, биха стрували около 30 лева. Около 30 лева ще бъде за 4 човека. Деликатесите са малко по-скъпи. Нека да около 30 лева ще бъде целият комплекс за новогодишната трапеза. Хляба е традиционно 2-3 лева. Вината около 10-12 лева ще бъде с шампанското. Зеленчуците ще бъдат за една прилична така салата около 7-8 лева ще излезе за трапезата. Баницата традиционно за нашите семейства пак около 10-12 лева ще бъде в този диапазон. 50 стотинки едно яйце, около 5 лева са горите, килограм домати. Да. Лева е килограм сирене средно. Томатите и краставиците. Те са около 5 лева, качествени зеленчуци.
Какви са вашите наблюдения? И сега, като минаха и коледните празници, пазаруват ли хората? Притесняват ли се въобще от цените и от това? Кое колко струва? Дали нещо да се лишат, пък от друго да купят повече? Аз смятам, че в момента фокуса на търговията е изместен дълбоко към веригите. Малките търговци и малките магазини изпитват трудности и намалено потребление. Определено тази година е така. Цените вървят ли нагоре? Какви са вашите впечатления? Определено. Спрямо миналата година, според мен, цените са около 20% нагоре. Минимум. Кое най-много е поскъпно? Поскъпват и месата, особено българското месо, което е различно от това, което е вносното във веригите, върви вече над 15 лева. Има си и основания. Ние сме месопреработватели, има основания. Случи това нещо от трупното месо около 10 лева в момента. При 10 лева трупно месо няма как излязло в магазина на витрината да даде под 14-15 лева с режимите на трупване. Оперативно постоянните разходи постоянно се дигат. Разходите растат. Разходите растат. А как да разберем кое е качествено това, което пазаруваме и което купуваме от магазините? Сега в големите вериги предлагат индустриално производство. Говоря за местните продукти. При нас нещата са малко по-различни. Ние сме малко бутикови, с повече ръчен труд. Трябва ли да е по-свежо пържолата, като я вземем, например? Трябва да има вид, трябва да има вид, трябва да има цвят. Защото много пъти има и едни такива по-сивкави. Разбира се. И това може да видите на пазара. Вече крайният потребител избира откъде ще пазарува и какво ще купува. Каква ще ни е общо сметката за едно 4-члено семейство? Казахте разбивката, но ако сметнем всичко това, което сме показали тук, колко ще ни, като теглим чертата, колко ще ни излезе? Всичко ще бъде около 100 лева. За едно 4-члено семейство, което виждате тук изложено, по нашите усреднени цени, около 100 лева ще бъде на семейство на новогодишната вечер. Което според мен е достатъчно да се нахранят хората и естествено ще включим и новогодишната баница, която пък трябва да си я направим. Какви са вашите прогнози? На къде отиваме обаче? Новата година? Ще имаме ли глътка въздух като клиенти, като потребители? Какви са вашите прогнози? Според мен се спекулира в момент, че след нова година цените на месата, специално говоря, ще паднат. Не смятам, че е така. Не виждам една основателна причина нещата да върват надолу. Всички разходи се дигат ежемесечно. Може би за малкия производител, не говоря частно за нас, за цяла България, в този момент трябва да се намеси и държавата. Трябва да ни помагат по някакъв начин, да не са наша мащиха. Къде по-точно? Може би трябва да вземем някаква практика от Европа. Примерно Полша, Унгария, има приятели в Сърбия. Там малкия производител е изнесен на пиедестал. Защо ние не сме там? Каква ще е съдбата на малките производители, ако няма, държавата не се намеси, въобще поред вас на къде отиват? В средносрочен план нещата върват и в краткосрочен лошо. Разходите се увеличават ежемесечно. Не знам до кога ще се издържи. Сега минималната заплата се вдига. Ще успеете ли въобще, или въобще хората, с които разговаряте, да поемат и този, и това повишение? Това всичко рефлектира върху цените. За тези цени, които са тук, не си ги измисляме, не. Те са следствие от нещо. Те са следствие от повишените разходи, те са следствие от оперативно постоянните разходи, които растат ежемесечно. Има някакъв предел, все пак пазарна икономика сме. Не знам докъде ще стигнат нещата. Не сте оптимист? Не съм оптимист за цените на продуктите. А хората, които близки пазаруват? Те също са притеснени. Аз го виждам по сметките, които правят. Преди правяха, примерно, 20-30 лева, сега 10-15 лева. Нещата върват надолу. Имате вече впечатление от пазаруването за коледните празници в сравнение с предишни години? С предишни години спад минимум 30% надолу. Сега за нова година? Не се усеща сериозно. Не се усеща сериозно. Явно са притеснени потребителите. Благодаря ви. Около 100 лева, пак да кажем, ето тези неща, които сме подредили тук. Нормално за едно 4-членно семейство ще може да посрещне с тази сума нова година. А пък собственика на магазина не е оптимист за това, което ще се случва през новата година, като си има предвид цените. Благодарим ти, Биляна, за това включване. Хубаво посрещане на новата година от сърце на теб и твоето семейство.
Връщаме се тук в разговор с господин Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата, защото искам няколко неща да обсъдим. Първо, чухме събеседника на Биляна Борисова. Той заговори за помощ за малкия производител в краткосрочен и средносрочен план. Нещата никак не му изглеждат добре. А и по-скоро малкия производител ще бъде обречен на фалит, едва ли не. И след това да направим вече прогнозата за следващата година на цените. Значи, по отношение на малките производители, особено производителите на храни, селскостопанските производители, естествено, че ние трябва да вземем доста сериозни мерки. Това е вече въпрос на визия на цялостна политика в аграрния сектор. Значи, аграрния сектор е, може би, един от най-важните. Много пъти е бил подценяван, там доходността е по-бавна. Но всичко това не е толкова за краткосрочен период, а за средносрочен и дългосрочен период, тъй като мерките изискват преобразуване. Те са свързани с структурно преобразуване, преди те са свързани с начин на мислене, с народопсихологията. Определено ние трябва да вървим към Сдружение на земеделски производители, съответно да се дига производство, браншово представителство единно, с цел продажба или с цел доставки на ресурси и така нататък, за да можем да изкараме играчи в големината, в която да могат да бъдат равностойни на едри търговски капитал. Има много какво да работим по този въпрос. Добрите практики в света са Франция, Холандия, Белгия. Това може би са най-добрите практики от тази гледна точка, за да може да повишаваме технологичното ниво. Няма как да стане бързо. Пак казвам, народопсихологията ни пречи да работиме заедно. Ние имаме проблем в това отношение. Трябва да преодоляваме и самите себе си. Между другото, това не е само дело на държавата като мерки. Това е дело на всички, на всеки един от нас, особено бизнес операторите, които трябва и да се развият, да стават и по-ефективни. Не мога да се ляга и да се чака на една дотация. Трябва да се мислят ефективно, да могат добре да доста информирано, доста образование трябва да се вкара в цялата посока, за да може да излезе адекватен на пазар. Ние имаме и много неефективен бизнес. Истината е, че той, ако някой е неефективен, никой не му е виновен и не може обществото му покрива собствената му неефективност. Обществото може да направи в лицето на държавата по-добри условия за развитие на определена ефективност, съответно така да подпомогне. Не е тук директната помощ. Аз знам, 30 години след командното управление постоянно се разказват едни теории как някой на някого трябва да помага. Не, ние трябва да си помогнем сами, то е дело на самите нас, а това, което може да направи държавата, да опосредства тия процеси. И аз мисля, че има какво да се направи. Това е в лоното и на Министерство на земеделието и въобще цялостна политика на държавата. Да видим България какви стъпки ще се предприемат. България има един година. Огромен потенциал, може да храни 40 милиона души, го е правила. България. Сега обаче този потенциал дали е същия? Той потенциал е същия. Същия въпрос е да го реализираме в кинетична енергия. Значи, да. Идеята е, е трудната задача. И няма да е добре, но аз съм убеден, че рано или късно България си вземе достойното место. Много пъти сме си говорили за това, защо, например, са толкова високи цените на краставиците в определен период от годината. И в крайна сметка сме стигали до извода, че всъщност нашето вътрешно производство не може да захрани пазара. Еми то сега и да го захрани при това. Давам пример с краставиците, защото ми е най-пресен. Краставицата е най-интересният продукт. Тя е много сезонно предлагане. Тя е свързана изцяло зависима с климат. Не са само те. Извода беше следния, че имаме производство, но то не е достатъчно спокойно за захрани. Спокойно може да произвеждаме и краставици, и домати, както сме го правили, то в огромни количества, особено в летния период, летния, есенния и пролетния период. А тъй като сега през зимата, каквото и да правим, цената на краставиците е така, и то това не е само тук. А що се касае до месото, били сме с 3 милиона прасета, били сме с 500 хиляди майки, били сме с 600 хиляди млеконадойни крави. Да, били сме, да. Това са данни статистически. Да, не искам да кажа годините. В крайна сметка можем пак да бъдем. Естествено, трябва това да е пазарно ориентирано и науката. Много се подценява науката. Ако искаме да имам успешен, ефективен бизнес, трябва да си използвам много мощно науката. Благодаря ви, господин Иванов. Ще проследим наистина стъпките в земеделските политики за 24-та година. Моля ви само на финала сме наистина прогнозата за 24-та, която със сигурност ще ми кажете, че е условна, защото не знаем кое как ще тръгне. Войната в Украина, конфликта в Близкия изток, несигурността в Червено море. Аз ще го кажа така. При равни други условия, при моментните фактори, които действат, защото света стана по-спокойно място от гледна точка на пазарна структура, на пазарни взаимодействия.
при тази логистика, това, което се вече при това ниво на ресурсите, би трябвало да очакваме някакъв процес, който е с много леки колебания, гарантирано през януари най-малкото, ако не видим посока надолу, ще видим задържане на тия ценови равнища. Естествено, там, където има напрежение, животновъдния сектор има напрежение, може да видим някакви колебания, но те ще са при никакво положение при това. Рязък скок няма откъде да видим. Това е пак казвам при равни други условия. Естествено, че ако е една хипотеза, криза в Червено море да достигне до там, че да прекъсне логистични вериги, и няма как да не видим бурни развития на определени стопански процеси. Да, но да не го виждаме то развой на събитията. Аз това бих си пожелал и двата военни конфликта да вземат да заглъхнат и да се махнат. Тогава може да видим и някакъв вид дефлационен процес. Естествено, няма да върнем нивата от 21-и от 20-та, но ще видим едно трайно, много по-дълбочинно успокояване. То в момента е факт, повече от 20 дена ние имаме девиация в рамките на 5, 10, 15 стотинки. А това, че ще е трудно на пазара, ще е трудно за реализация, особено за малки стопански обекти, да, ще е трудно. Това е логиката на пазарната икономика, да изкарва най-ефективното. Най-ефективният, най-добрия, най-мощ, той остава на пазара. Благодаря ви, господин Иванов. Пожелавам ви една здрава, мирна и спокойна година за вас и вашите близки. Това пожелавам и на вас, уважаеми зрители, но преди да стигнем до самия финал, когато ще си пожелаем всички тези неща отново, имаме още работа да свършим. Благодаря на Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържи, за коментара, за анализа на цените на финала на тази година и прогнозата, която направи той за следващата. Тепърва ще си говорим, разбира се, за годината, която отмина, в политически аспект и прогнозата за следващата, но това малко по-късно. След малко обаче, след кратката рекламна